именно тя даде току-що сигнала, за да може да продължи състезанието с следващото изпълнение, а то е на ансамбъла от Левски Плюс. Еуфория на Лорин. Това е избора на треньорския тандем на Левски Плюс. Това беше последния отбор от първата. Песен нашумяла много от едно от изданията на Евровизия. След една-две минутки. Но сега влиза в много приятна употреба за представяне на съчетание на ансамбъла жени от клуб Левски Плюс.